Президентът на Руската федерация Владимир Путин отговори на предложението на американския президент Доналд Тръмп Русия отново да се върне в Г8. Това заявление Путин направи на среща на високо равнище с представителите на страните членки на Шанхайската организация за сътрудничество, предаде Интерфакс. Що се касае за връщането на Русия в седморката, осморката, ние не сме я напускали. Колегите от Запада сами се отказаха да идват в Русия от известни съображения. Но моля, нека да заповядат у нас, ние ще се радваме да дойдат в Москва. Така руският президент коментира пред медиите предложението на държавния глава на САЩ Доналд Тръмп Русия отново да влезе в формата Г8. Путин отбеляза, че страните от ОЧОС вече са изравнени и дори са започнали да изпреварват членовете на Г7 с паритет на покупателната способност, за което свидетелстват данните на Международния валутен фонд. На 8 юни, по време на среща на върха на осморката, Тръмп предложи Русия отново да влезе в състава си, а малко по-късно предложението беше подкрепено и от италианският премиер Джузепе Конти. По думите на американския президент, форматът Г8 има много по-голямо значение от Г7. Тръмп поясни, че по-рано участниците в среща на Г7 не са предлагали въпроса за гласуване, но са го обсъждали. Италия открито подкрепи идеята за връщане на Г8. Припомняме, че форматът Г8 прекрати своето съществуване през 2014 година след присъединяването на полуостров Крим към състава на Руската федерация. Тогава лидерите на водещите държави отказаха да участват в срещата на Г8, която Русия като председател трябваше да проведе в Сочи. Вместо това в Брюксел се проведе среща на Г7 между Франция, Великобритания, САЩ, Германия, Япония, Италия и Канада. В среща на върха също така участваха представители на Евросъюза.